Господин Донче, вие, вашата компания, която представлявате, работи в част от тези преговори. Може ли да чуем вашето мнение по темата и също съотношението между доход от обекта и найма, който се плаща, дали това е еднозначно 10% или има вариация все пак при различните търговци? Неписани правила са, че всъщност оборота трябва да се включва. Тоест найма трябва да е 10% от оборота. Сега въпросът тук е вижте. Според мен, предполагам според колегите тук, които са седнали отляво отдясно на мен, наймите нива, които се коментират в София и по цяло в страната, със сигурност не са оборотна сума, има 15, 20, 37 на квадратен метър, по-високи от тези дела Варшава, Прага, Унгария. И в общи линии тези нива, които са до момента бяха пазарни, са, ние поне смятахме, когато започвахме изначало в България, че това са нормални нива за една нормална европейска столица, дори леко консервативни. И аз лично смятам, че разминаването между тези нени нива, които всъщност обославя нашата възвръщаемост, защото ние ако инвестираме примерно 100 милиона, ние не можем да си позволим тази инвестиция да се възвърне за 50 години, защото по-добре да не правим бизнес. И в общини тук идва разминаването и тук е точката, в която трябва да се намери общ език между нас и търговците, така че да се постигне някакъв баланс. Аз искам да попитам господин Изгур, да ви включим вас в дискусията. Спомена се, че инвеститорите имат прекалено високи очаквания. Вие ще се съгласите ли с това твърдение? Не знам дали се чува. Чуваме се, да? Okay. Много неща се изговориха, много истини, но нито една до края. Защото освен двете страни, наематели, летяла и една страна, и друга страна, инвеститори, има още две, които до голяма степен определят очакванията на инвеститорите и очакванията на наемателите. И тези две страни са, едната е обща за, т.е. те и двете са общи, но едната е по-силно насочена към ритейлерите, това е крайният потребител, който до голяма степен неговите възможности регулират този процес. Т.е. възможностите на крайния потребител за неговата, т.е. покупателна способност е един много важен фактор, който трябва да се отчита в България като регион. И второто, което е общо за всички страни, и за наемателите, и за наемодателите, това са финансовите институции. И не знам защо никой не засегна тази тема, тъй като каквото и да се говорим в крайна сметка при този съвместен бизнес, при това партньорство, което е в един такъв център, в един търговски център, и двете страни са свързани по някакъв начин с финансовите институции. И условията, гъвкавостта на тези финансови институции до голяма степен определя и очакванията на инвеститорите от една страна и на наемателите от друга страна. Защо? Откриването на един нов обект, на една фирма за продажба на независимо какво, дали ще бъде две хранителни продукти, техника и така нататък, е свързана с една инвестиция, която в 90%, може би 100% от случаите, ползва банково финансиране. Тоест, условията, които предоставя банката и дали изобщо ги предоставя в момента на ритейлерите, е един много голям проблем. Тъй като доколкото имам информация от връзките, които имам и разговорите, които съм водил с ритейлери, един от основните проблеми в момента е, че банките по един или друг начин затрудняват, дори и отказват финансиране на нови проекти на ритейлерите. От друга страна, поради пак бих казал параноята от тази икономическа криза, банките използват това нещо, тази криза и се опитват по всякакъв начин да притискат инвеститорите с повишаване на лихвените нива, които в един момент стават невъзможно за бизнеса. Така че трябва да се разгледа доста по-комплексно, за да се стигне до отговора. А иначе, що се отнася до взаимоотношения, което е основна тема на дискусията, взаимоотношения инвеститори и наематели, нещата са много прости. Ние сме в една лодка, в която гребем заедно. Когато едната страна
гребе и работи ефективно, а другата спри, нещата не стават, трябва да се балансира. И в такъв смисъл бих искал само да кажа, че в момента, в тая криза и след нея, тя ще отмине рано или късно, може би до година, две, три, най-много, трябва да се намери формулата за партньорство, пак повтарям, партньорство между инвеститори и наематели. Тоест, доколкото могат инвеститорите да намалят своите очаквания и да помогнат на наемателите да влязат в търговски център, за да могат те да заработят. Да заработят ефективно, и формулата за успешен търговски център е доволен наемател. Колкото повече доволен наемател, толкова по-успешен търговски център. Благодаря ви. Това, което чух до момента, се прави извода, че първо наймите са нормални пазарни сравними в международен план, и също те са базирани на някакви разходи, включително и са кредитирани на база на тези разходи, т.е. няма много възможности за действие в това отношение. От друга страна разбрах, че потреблението явно трябва да е изоставало, защото няма много други фактори в уравнението, които да притискат търговците. Господин Велков, избързахме ли с толкова много молове? Имам предвид, избързахме ли спрямо покупателната способност на населението да поеме целият този ритейл бизнес? Едва ли може да кажа, че сме избързали с нещо, което отдавна е трябвало да почне да се случва. Точно тия сравнения с Прага, Будапеща, Гората Слава, ако искахме да сме ние модерна европейска столица, може би тези молове трябваше да почне да се появяват далеч по-рано, когато идеята за инерцията и потенциала на икономиката да се развие възходящо, може би щеше да по-бързо